Стадиона готовност категория до 74 кг. Джан Петер Стренци и Михаил Георгиевски. Дай! Да, минута, дай!
Андрей Иванов, Кнелис, Владимир Лучишава Боя. На излизан категория 74 кг. Жан Бекир Стрепци, Михаил Бергиев Сиви. Тепихце, да помолим състезателя да направим тепиха. Максимално! Готово! Добре, да, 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 да,
чакаме, той ще чака. Молата! Go!
Дай, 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 дай
Вече от твоите ръчички, Мечо. Хвърте, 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 хвърте. Хвърте, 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 хвърте. Хвърте, хвърте, хвърте. Хвърте, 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 хвърте. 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 Хвърте, хвърте, Thank you.
На второ минуто Филчо Нечев, Димитро Гач, Шакел, Владимир Кубов, Славя Петер. Никола. Нечо. Нечев. Дай, дай, дай.
какво остава, Васка? Не стана 9-0, 27-0. Коста, 9 го направи. Ще смачка сега. Тушува. Той е в началото без да го върнем вече. Да, но сега, като ги говорите, че по-начало се разбира.
И сега чакам фърдения. Да скъм, звънеш 6 точки. 6 точки. Само един захар. Айде, айде. Бачи тебе. На лайк. На лайк. А, на лайк. Бачи тебе. Капу не поеду. Добре това? Да. Гордал. Супер. Надал вземеш. Толко. Вися ръчно. Краще го атакува. Краще го атакува, като си мръвани. Кой? Червено. Тогава. Аз съм си не си мръв. Не го усещаш. Да? Сега почва вече. Награждаване.
категория 125 килограма. Само още за момент да обявим и най-типичния и най-фундатния състезател. Чърж бак с Сергията. Не спира да я спиш. Чакай, ба. С това ми издаме